Прошу ви, мъжеци, за сватовете, за кумовете, за всички гости, за цяла фамилия, да сте живи и здрави. А Войда си кумица ка принцеса Дани. Ой, за сте. Христина, поздрав от Христинка, специално за моето семейство и за всички гости. От родините кумове!
Ристем! Zinde tumare chale, zinde tumare ramye, zinde itaya itade, zinde tumare familie, zinde tumare chale. Още 50 точки специално! О, Христина, много специално! За принцеса, за принцеса Дани! За сватовете, за кумовете! И за своята истинска сестричка, за Жана! Еше, еше! За младоженците, за сватовете, за всички гости! Яша, яша!